Добре дошли в новото ни YouTube видео, в което ще ви покажем новата ни ръчно изработена чанта, както и ексклузивните ни оферти на месеца. Ще ви разкрием и малко от следващото ни видео, за да знаете какво ни очаква по пътя на ръчната изработка. Започваме с ексклузивните оферти, от които бихте могли да се възползвате. Отстъпките варират от 10 до 30% отстъпка. Чантите са плетени на пръсти, като всяка чанта си има индивидуален чар и харизма. Казват, че жените, които си поръчват от нас, са с 50% по-уверени и успешни в това, с което се занимават. Хи-хи! А и също знаем, че жените обичат да пазаруват, така че извинени да бъдем. Нека да не губим повече време и да започваме. Морска нежност. Новата чантичка от колекцията на Rouse Handmade Bags, която ще ви плени със своя чар. Подходяща е за спортен аутфит, за събиране с приятелка, за парти или за каквото пожелаете. Чантичката е с прежда. Тип канап, което допълнително носи усещане за лека и ефирна чантичка.